Знаете ли, че все повече от българската история се премахва от учебниците ни и децата ни потъват в чужда култура, социални мрежи, които ги откъсват от техните корени. И ако не променим това днес, много скоро може да се окаже, че поколението след нас може да забрави своята история, традиции, корени и герои. Моето име е Невен Иванов. Аз съм учител по история и създател на проекта OK История. През последните 4 години в нашото онлайн училище са преминали над 400 деца от 11 държави. И всеки ден се убеждавам все повече, че когато не предоставяме българската история по достъпен, интересен начин, който да докосне децата, то светът им дава своите чужди истории. И именно за това моята мисия бе да създадем специални образователни инструменти, с които да направим нашите деца пазители на историята. Представям ви комплект Пазителите на историята. Това е цяло годишно приключение за деца от 6 до 12 годишна възраст. Представете си дете, което всяка седмица отваря дневника на пазителя и открива нова българска история, задача и въпрос, които го правят част от мисия да пази нашето минало. Темите в дневника са свързани с календар, винаги пред очите ви, за да знаете какво е предизвикателството за всяка седмица. Към това добавяме и 3 тетрадки с образите на наши герои, практични за училище, но и вдъхновяващи, защото на всяка корица стои личност и кратка история за нея, от която детето може да се учи и гордее. Ще откриете и комплект от 14 самозалепващи се стикери, за да може детето да украси дневника, календара или вещите си и така всеки ден да си напомня, че е пазител на историята. И последно, достъп до специална затворена група, където на края на всеки месец децата ще участват в онлайн урок, за да изговорим заедно темите и мисиите от този месец. Това е комплект Пазителите на историята. Годишно приключение, което превръща ученето по история в истинска мисия. Имаме ограничен тираж покрай първият учебен ден и затова побързайте да поръчате комплект Пазителите на историята днес и да направите страхотен подарък на вашето дете.